Народният представител Християн Митев и областният координатор на Национален фронт за спасение на България в Бургас Иван Кузманов представиха пред симпатизанти на партията в Средец и Камено част от кандидатите за Европарламент от листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов между Национален фронт за спасение на България и Средна европейска класа. Ще ги позова да излязат на 26 май, да гласуват с номер 1 в интегралната бюлетина за коалиция Патриоти за Валери Симеонов, коалицията, която е доказала, че не говори празни приказки, а действа и постига реални резултати, които са в полза на българските граждани и на България. Сред присъстващите на срещата в Камено бе Мариана Левтерова, кандидат от листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов под номер 13. Валери Симеонов е доказал с действията си, че винаги е подкрепял малкия и среден бизнес и българските граждани, и в тази връзка смятам, че той е достойният представител на България в Европейския парламент. Затова призовавам всички на 26 май да излязат и да гласуват с номер 1 в бюлетината. Средец патриотите бяха посрещнати от десетки симпатизанти. Георги Манев, кандидат от листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов под номер 7 и Йордан Иванов, номер 14, призоваха хората на 26 май да гласуват за по-светло бъдеще на България с бюлетина номер 1. Единствено, средна европейска класа като председател, виждам в лицето на Национален фронт за спасение на България и в лицето на Валери Симеонов човек, който може наистина в Европа на висок глас да каже, че защитава средната класа в България и иска да бъде с европейски стандарти, с европейски начин на живот, с европейски пенсии, с европейски заплати. Той може да го направи, вярвам му, затова ние заставаме зад него като коалиционни партньори. Ще призова избирателите да гласуват по съвест, да гласуват по като преценят добре не какво обещават, а да мислят за това какво е сторено, да мислят за това, за действията, които са направени до момента. Евровотът е изключително важен, тъй като европейската политика е тясно свързана с българската политика. Тоест, и за да градим стабилна българска политика, трябва да сме стабилни и решителни в Европа. Срещите на кандидатите за Европарламент от листата на коалиция Патриоти за Валери Симеонов с народа продължават. Купуването и продаването на гласове – престъпление.